А двойката в Холандия. От Амстердам слизам надолу към Ротердам, към Утрех, после Ротердам. Път ли е, що ли е, път платна в посока. Се чудят нашите управници как се получават тук нещата. Че и ти крадат, ама... Но поне правят по нещо. Гледайте и се чудете как така се получава тук, пък при нас не може.